Днес много християни, без дори да осъзнават, са приели една смесена система. Започват с благодатта, но веднага добавят едно обаче. Казват, да, спасението е по благодат, но да, Бог те обича безусловно, но Исус свърши всичко. Ама това но, ама, обаче е закона, който се връща през задната врата тихо малко. И проблема е, че благодатта и закона не са две съставки на една и съща рецепта. Те са две взаимно изключващи се системи. Затова Павел каза, ако е по благодат, не е вече от дела. Иначе благодата не е благодат. Римляни 11.6. Няма средно положение. Не можеш да налееш ново вино в стари мехове. Исус не каза, че ще стане малко по-неудобно, а каза, че меховете ще се спукат. Новото вино изисква нов съд. Същото и с благодата. Тя не може да бъде балансирана с човешки усилия, с закон. Защото в момента, в който добавяме човешките усилия като някаква причина, за да може Бог да откликне, вече не говорим за благодат. Истинският баланс не е смесването на две противоположности. Хора казват, нали, едното е антиномианизъм, другото е легализъм. Ние трябва да сме по средата. Вижте, не може да намерим истината между две грешки. Истината е съвсем друга категория. Новото творение в Христос. Затова Павел каза, нито обрязването има някаква сила, нито необрязването, а вярата, която действа чрез любов. Баланса между благодатта и закона е същия като баланса между живота и смъртта, между Стария и Новия Завет, между Адам и Христос. Това не са две истини, които трябва да се смесят, а са две реалности, между които Бог вече е направил разделение чрез кръста. Евангелието не е 99% благодат и 1% човешки усилия, то е 100% завършеното дело на Христос, което ражда нов живот, и този нов живот произвежда естествено плодове на святост, не защото човек се страхува да не изгуби Божието приемане и благословение, а защото е вече напълно прият. Така че въпросът доколко наистина си повярвал в неговата част и я възприемаш в живота си, ще определи доколко ще можеш да я разгърнеш в живота. Не е правиш ли повече, а вярваш ли правилно, защото правилното вярване ще произведе правилно живеене. Така че нека престанем да наричаме компромиса баланс. Когато Христос извика свърши се, Той не остави място ние да довършваме това, което Той вече е завършил.